Не е тук място, за да влезе. Ако искат легално да влезнат. Yeah. And it's the next village. Към настоящия момент са изградени 124 км. Говорим за сухопътна граница. В процес на изграждане са останалите приблизително около 90 км речни граници. Това са границите по река Тунжа и по река Резовска. В момента се изграждат. Окончателно завършени, пак казвам, 124 км по сухопътната граница. Има екипи, които са разположени в по-голяма дълбочина. Сътрудничество с Frontex не е от няколко седмици, то е от няколко години. Ефективността сами я виждате и можете да я прецените, тъй като миграционният натиск към настоящия момент, сравнено с 2015 година, намалява. Колегите се сработиха и няма значение националността, работят заедно като един екип, тъй като целите са едни. Защитаваме не българо-турската граница, защитаваме граница на Европейския съюз. С думи на бройките, как е статистиката в този момент? По отношение на задържаните лица или на колегите? Да. Около 4000 са задържаните лица на българо-турската граница, предотвратените опити са малко над 30 000. АФП? Кой се дава други въпроси?